Филмът на режисьора Виктор Божинов «Бягство» напусна националната надпревара за златната статуетка. Причината според екипа на филма е конфликт на интереси. В писмо до Националния филмов център пише, че един от членовете на селекционната комисия е част от филмовата продукция на «Бягство». Но като се съди персоналния състав, който е избран, вътре определено повече от 50% има хора, които са в по-близък приятелски кръг, хора, които се познават, които защитават една, как да кажем, естетическа доктрина, или да го кажем, което според мен не отговаря на нивото на процедурата. Според изтъкнатия кинокритик професор Александър Грозев, подобни скандали има и в други държави. В конкретния случай законите не са спазени. В закона за киното е записано, че българският кандидат се определя от Националния филмов център. А Национален филмов център не действа от няколко години, независимо, че закона за киното беше приет още миналата година. За режисьора Виктор Божинов приетата поправка в закона гарантира безпристрастност на избора. Персоналният състав на Националния съвет за кино се излъчва от 13 организации. Вътре има продуценти, има Дружество за защита за авторските права, има сценаристи. След създалата се конфликтна ситуация, Националният филмов център смени един от членовете на комисията и предложи Виктор Божилов да върне своя филм сред кандидатите. Той обаче отказа.